ратифициран от 172 държави. През 2006 година руснаците са изпушили около 375 милиарда цигари. По данни на Световната здравна организация, на всеки 6 секунди в света умира един човек от заболяване, свързано с тютюнопушенето. Това бяха новините в 17. Прогнозата за времето е на Красимир Стоев. До края на деня в равнинната част на страната времето ще бъде мъгливо с ниска слоеста облачност и почти тихо. Само в отделни райони ще настъпи временно подобрение на видимостта и разкъсване на облачността. В планинските райони ще преобладава слънчево и сравнително топло време. Максимални температури от минус 6 до минус 7 градуса районите с крайна мъгла и между 1 и 6 там, където мъглата се вдигне. София около минус 2 градуса. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология към Българската академия на науките. Cele mai multe decese care sunt provocate de cancer au avut în momentul în care tumorile se răspândesc în organism din locul de origine. De care controlată de bacterii ale moleculelor